Хайде отново да опаковаме няколко поръчки от намалението. Винаги държа приготвени кутийките, защото не се знае кога ще трябва да изпратя нещо спешно. В този случай подготвям две от луксозните кутии, защото двете брошки, които поръча дамата, са малко по-луксозни и са много блестящи и красиви. Едната брошка е този мак. Полирам го, за да блести още повече, когато го отвори. Той е направен с 3D техника към кристалите и наистина е много красив. Слагам го в отделна кутийка, защото не знам дали двете брошки не са случайно за подарък, а пък нека всяка брошка да си има кутийка, в която да се съхранява. Винаги гледам да сложа и по нещо сладичко, за да се почерпят хората. И този път имам сникърси, така че слагам от тях, а този ирис е просто вълшебен, много ми е любим, само една единствена бройка и никога друг път не съм го правила, така че дамата ще има едно уникално бижу. Отново слагам десертче, защото, както казах, не знам дали тази брошка не е за подарък. Визитна картичка и картичка грижа за брошките. Винаги тези кутийки ги слагам в такъв бъбъл плик, защото са малко от тънък картон и не искам да се смачка, когато се доставя от куриера. Затварям плика и поръчката е готова. Ако и вие искате да притежавате някои от моите брошки, може да посетите сайта